Дойде време и за авторовата рубрика на Роселина Петкова за тази седмица и разговора, който тя е определила. Компания Digital се включи в инициативата The Climate Pledge, ще се стреми да постигне нулева неутралност на въглеродните емисии до 2040 година. С участието си в The Climate Pledge компанията се ангажира и с редица дейности, целящи намаляване на въглеродния отпечатък. В днешното издание на рубриката Made in Green Роселина Петкова се среща с изпълнителния директор Digital Ивайло Славов, който и разказва това как една технологична компания може да намали своя въглероден отпечатък. Господин Славов, благодаря ви, че сте наш гост днес. Разкажете ми малко повече за това как една технологична компания измерва въглеродния си отпечатък. Реално погледнато измерването на въглеродния отпечатък или на въглеродните емисии не зависи от дейността на компанията. По-скоро от вида такива емисии, дали са директни, индиректни и така нататък. И ние използваме общоприетите стандарти и норми за измерването им. Има така наречените science-based targets, които помагат за определението на точните размери на емисиите и как се борави с тях. И разбира се, обръщаме внимание на високите технологии за събиране на тези данни, съхраняването им, архивирането и разбира се, по-скоро след това и анализа им. Какъв е вашият въглероден отпечатък в момента и какви са ограниченията ви за намаляването му до 2040 година? Това е един много добър въпрос. По простата причина, че аз не мисля, че компания може наистина точно да си измери въглеродния отпечатък. Разбира се, има помощни средства, тулови, апликации, които помагат за това нещо. Но истината е, че целта е да се опитаме да станем неутрални до 2040 година, заедно с всички останали компании, които се занимаваме с бизнеса. За радост, нашия технологичен бизнес не създава твърде много въглеродни емисии, така че ние по-скоро сме в помощ на другите бизнеси, които да боравят с техните емисии и взехме решение като компания да се включим в една световна инициатива, която се води от Amazon, нарича се Amazon Carbon Pledge и заедно с 300 други глобални компании влязахме в тази инициатива и наистина целта ни, общата ни цел е да използваме всички средства, така че въглеродните емисии да бъдат нулеви до 2040 година. Какви са възможните стратегии за намаляване на въглеродния отпечатък от страна на технологичните компании? Ами реално погледнато за тази цел има така наречения метод на 3R. Какво значи 3R? Това означава Reduce, Reuse and Recycle. Reduce, да положим всички усилия по време на работния процес да намалиме тези въглеродни емисии. Какво значи това? Това означава, примерно, да спрем да ходим с колите на работа, да купим за нашите служители тротинетки и разни други методи, за да могат те да бъдат много по-екологични, да внимаваме къде хвърляме боклуците си, да разделяме едното от другото и така нататък. Бих казал, че при нас в Digital тези неща са наистина на първи план и наистина, тъй като имаме сформирана група, която се занимава с това нещо в компанията, те се занимават с това да ни дават указания какво ние трябва да спазваме и как да го спазваме. По отношение на Reuse означава как можеш да преизползваш нещата. Реално погледното има стандартно ISO 14001, мисля, че беше, което е точно за Reuse на нещата и за екологична политика в рамките на една компания. Примерно, ние махнахме всички хартиени чаши в компанията. Просто давам един пример. И всички действаме с керамични чаши и ги преизползваме отново за пиене. Наистина, опитахме се да махнем абсолютно всичко, което би могло да доведе до замърсяване, създаване на въглеродни емисии и така нататък. Доколко сме успяли е друга тема, но се борим с това на ежедневна база. И разбира се, ресайкъл е точно рециклирането на отпадъци. Това е точно как точно се сторят отпадъците, как се използват, как разделно се носят те. Всички възможни начини на рециклиране на отпадъци използват нашата компания днес. Казвате, че освен за намаляване, ще работите и за компенсиране. Възможно ли всъщност да бъде компенсиран въглеродния отпечатък и по какъв начин може да се случи това? Ами реално погледното най-лесният начин е да помогнем за проекти. Преди бяха известни горите на Амазонка, но подобни има и в Африка, да помогнем за проекти, които са свързани с това за ренатуриране, рефорсиране на големи участъци в света, които през последните години са били унищожени съзнателно. Масово изсичане на гори, например, масово замърсяване на реки и така нататък. И там ние съвсем спокойно като компания може да помогнем за компенсирането, когато подпомагаме подобен род проекти. Каква е инвестицията, която трябва да се направи, за да бъде намален въглеродният отпечатък?
Ами от вашия въпрос разбирам, че намеквате за разходи. Реално погледнато, инвестиции са в различни аспекти. Аз бих почнал с това, че примерно в нашата компания в бъдеще ще има само car allowance, което означава, че ние инвестираме в това да махнем нужните ни коли, да махнем нужните превозни средства в компанията и да ги заменим само с някаква парична стойност и съответно да създадем условия, които са такива, в които не се създават въглеродни двуокиси, въглеродни емисии. Но реално погледнато, това, което можем да използваме на МАКС, са така наречените Green Fund опции, както от банки, така от правителствени, неправителствени, венчър капитал дружества и така нататък, които ги дават и които могат да се ползват от компаниите. А по какъв начин ще бъдат разпределени тези инвестиции в различните направления на компанията? Ами реално погледнато, голяма част от нашите зелени инвестиции ще отидат по посока на намаляване на въглеродните емисии. Това е, бих казал, както за мащабно партниране в проекти, казахме преди малко Amazon Carbon Pledge и други подобни, така и бих казал, че другото нещо основно е за така наречените awareness кампании. Реално другата част на намаляването на въглеродни емисии е да се допусне и да се достигне осъзнатост. Как и как се създават тези въглеродни емисии, кои са причинителите им. Пак казах в началото, за радост, нашата индустрия не създава толкова много. Ние се занимаваме все пак с изключително умствена дейност, но ако отидем в енергетиката, ако отидем в други сфери и отрасли на индустрията, там е съвсем различно. И нашата цел е наистина да подпомогнем за така наречените awareness кампании, за да се създаде, разбира се, усещането и разбирането как се създават тези въглеродни емисии, как могат да се компенсират и съответно как могат да се намалят. С крайната цел, разбира се, през 2040 година да няма такива. А в какъв период от време очаквате да се възвърнат инвестициите? Реално погледнато, възвръщаемостта на подобен род инвестиция е дългосрочна. Никога не можеш да очакваш краткосрочно тези инвестиции се възвърнат. Тук по-скоро говорим за една важна тема, която е съзнанието на хората. Значи реално погледнато, ако съзнателно се занимаваш с темата за отстраняването на въглеродните емисии, ти можеш да имаш само средно и дългосрочни планове. И наистина за това тези примерно 20 или 18 години, които остават до 2040 година, са един период, в който фокусирано трябва да се направят планове, стратегии, да се разработят начините, по които да се действа по тази тема. Може ли да ни дадете пример за гринвошинг в технологичните компании? Най-лесният пример за гринвошинг в технологичните компании е свързан с предлагането на облачни услуги. Защото всеки, който предлага облачни услуги, не винаги разказва за каква енергия се потребява, за да могат тези облачни услуги да се предадат и да се продадат на компаниите. Тоест никой не разказва за дейта центровете, с какво се захранвате, колко енергия се потребява там, колко емисии се създават и така нататък. И това е, може да се каже, някакъв интересен пример за гринвошинг в нашата индустрия. А каква е разликата между гринвошинг и грин маркетинг и как могат да бъдат различавани? Реално погледнато, разликата не е чак толкова голяма. Доста малка е разликата ми от гринвошинг и грин маркетинг. Бих казал, че тя дори е неуловима, но от друга страна отново се връщаме на темата за верене и съзнанието. Значи, когато съзнателно се залага на грин маркетинг и се прави маркетинг и реклама на начините, по които трябва да се борави с въглеродни емисии, това бихме го нарекли много повече грин маркетинг и всичко, което е свързано с accountability. С това да отговаряш за действията, които правиш. Давам пример за гринвошинга от преди малко. Ако ти наистина кажеш, че с облачните услуги, които предлагаш, създаваш емисии, но покажеш как ги компенсираш, виж Amazon Carbon Pledge, тогава, разбира се, имаме съвсем съзнателно отношение и тогава може да почнем да говорим за грин маркетинг. Може ли и по какъв начин гринвошинга да навреди на репутацията на една технологична компания? И разбира се, че може. В смисъл, гринвошинга наврежда на репутацията на всеки, който се занимава с него, защото това означава, че ти съзнателно, не бих казал, може би мамиш, не е точната дума, но ти съзнателно заблуждаваш хората за намеренията, които имаш по отношение на въглеродните емисии. И аз мисля, че компаниите, които са съзнателни, отговорни и мислят как да се справят с тематиката и мислят как да стигнем до неутрални емисии през 2040 година, трябва много, много, много да се замислят преди да използват каквито и да е гринвошинг методи
и разбира се, както казахме преди малко, се занимават предимно с грин маркетинг и с последващи действия, които да им помогнат да си осъществят плановете и стратегиите по отношение на неутрализирането на емисиите.